Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите ви Максим Шкендеров, извинявам се за грешното произнасяне на името му при отговор на друг от неговите въпроси. Сега връщане към състезанието в Имола, връщаме се към него и това дали не беше сериозна грешка начина по който Шарл Люклер трябваше да спре в бокса, при положение, че с доста близки щети по автомобила през 2021 година Льюис Хамилтън завърши състезанието без да спира и да постигне един по-добър резултат. Значи, това, което се случи с Шарл Люклер в Имола, беше свързано не само с счупвания на самия автомобил, колкото с много сериозно увреждане на гумите. Това беше основната причина той да спре в бокса. Сега знаете, че причината за инцидента беше огромното желание, което Шарл имаше в този състезателен уикенд да постигне един добър резултат, но не мисля, че Ферари направиха грешка с това, че той спря в бокса. Може би можеше да загуби и някое по-малко място в класирането от това, което се случи, но все пак не искаха да рискуват, защото пък съществуваше вероятност да загубят напълно възможност да стигнат в топ 10 и те предпочетоха да заложат на сигурно. Не бива да се съмняваме в подобен тип решения, които отбора взима, защото залога е наистина много голям и според мен те предпочетоха да бъдат по-сигурни. Сега смяната на гуми, това на товарване върху отбора беше много голямо. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.